Заспахме и в Ръждавица. Лагерът е събран и сме готови да продължаваме нататък към Шишковци, къщата на Владимир Димитров Майстора, млад планинар и български щит. Здравейте на всички! Първо искам да ви благодаря за участието в първия национален исторически поход Героите не умират, с който почитаме и Илинденско-Преображенското въстание. Благодарение на това, което правим и всеки един от нас, което носи в себе си, ние успяваме да съхраним паметта за героите. Докато ние съхраняваме паметта за героите, тяхното дело не е било напразно. Защото те си дадоха живота за едно по-добро утре за нас. За нашето утре, не за тяхното. Защото те жертваха себе си. От нас зависи ние да продължаваме този път на съхранение, като най-хубавото нещо от това, което ние направихме тези няколко дена, е това, което организаторите на Млад планинар постигат. Да предадем щафетата на следващото поколение. Ние трябва да благодарим на тези, които са го предали на нас, за да може ние да свършим същото и да го предадем на децата. Благодаря ви на всички и поклон към тази родолюбива дейност. Днес вървим от Ръждавица до Шишковци и там ще спрем на къща на Владимир Димитров Майстора. А оттам после с влак до Кюстендил, където ще отдадем почет на героите, които са дали живота си за свободата на Кюстендил и въобще за България. Намираме се малко преди Шишковци, между... Ето това е всъщност селото Шишковци, а това е Земенската планина, с която вчера дойдохме до Ръждавица. По-нататък преминава в Ришка. След малко ще бъдем при къщата музей на Владимир Димитров. Ябълки, череши, това е предимно сладежа в Кюстендилско и сериозната група от млади планинари. Ето така се влиза в Шишковци от Ръждавица през един жп прелез. Такъв прелез има от другата страна. Независимо от къде идва човек, е вход или изход. А вече сме съвсем близо, на по-малко от 10 минути до самия музей. Владимир Димитров Майстора. Световно известен е той. Негови картини са изложени в галериите по цял свят. Едва ли има някой, който не е виждал поне някои от картините му. Намираме се в първата стая от нашата експозиция. В витрината виждаме снимки от неговите студентски години на Владимир Димитров Майстора. Ето как изглежда той като студент. Тук е на 22-3 години. 22-3-25 години. Виждаме част от неговите награди. Той има много повече, които се съхраняват във фонда на галерията Кюстендил. Тук сме дали малка част от тях, която би трябвало да ни загадне, че това е един от тези наши творци, които и при живе са били признати, за разлика от много негови колеги. Някои от тях десетки, други стотици години след смъртта и някои никога не са получили признание. Това е почетен гражданин. София, орден Кирил и Методий, посмъртно получена награда като участник в Световното движение за мир. Също така, тук обърнете внимание на неговия калиграфски почерк. Вижте как е писал. Намираме се във втората стая от нашата експозиция, посветена на идването на Майстора в Шишковци. Както преди малко споделих, той не е роден тук, но той тук е творил и живял. Най-силните му творчески години, повече от 26 години, преминават тук в Шишковци. Ето го Майстора тук на снимката. А това е човека, който довежда Майстора в Шишковци. Този човек се е казвал Андон Виячев. В беседата отмъж ще ви разкажа как се срещат
първо как се запознават, как стават приятели, как по-късно при една случайна среща Антон Бячев кани майстора да дойде тук и майстор избира да твори тук в Шишковци. Тук ми прави впечатление, че училището на село Шишковци, пред което са се снимали, още при живе носи името на Антон Бячев, тъй като сградата на училището е построена с дарение от този човек. Той бил голям дарител. Ще ви обясня как точно стават нещата. Тук ще започнем от стаята на майстора. Тя е точно ето там. Това е стаята. Това е стаята, в която майстора е живял. Под наем. Всъщност той винаги където е живял, когато е живял, той винаги е бил под наем. Той никога не е имал лично имущество, лична собственост. За него материалният свят не е съществувал, той е бил тихостроист. Абсолютен аскет в живота си. Това е леглото, на което е спал, тамбурата, на която е свирал, пеел е песни. Той сам си е казвал, на млади години бях по-привързан към музиката, по-късно се определих към рисуване. И виждате неговия багаж, тамбурата, палитрата, този съндък, който имал дрехи и някои вещи от първа необходимост, тридогата. Тези бои, които виждате, тази година правят точно 101 години. Някъде тук на етикетчето пише 1921 година. Това са негови акварели, с които е рисувал. Неговите четки, моливи. Аз искам да вметна нещо за моливите. Виждате ли каква марка са? Да. Стабилно. Стабилно. Те все още са едни от водещите моливи на света. И по снимките виждате винаги сред природата, сред разсъпналите ябълкови дървета, сред ябълките, ето го и там на полето. Тук пък виждаме една от известните му картини, която се казва Българска Мадонна. Модела се е казвала Мома Дафина. А пък тук в музето има картини, нарисувани от студенти. Това място официално функционира като музей от 1982 година, открит от чест на 100 годишната от рождението на майстора. Целта на тази експозиция е да представи определен период от живота и творчеството на майстора, свързани с шишковци и шишковчани. Съществувала една много здрава двупосочна връзка между майстора и шишковчани, дух на доверие, уважение и приятелство. Майстора не е пропускал да спомене, когато изнася речи, беседи или в непринудени разговори, че тяло може да е навсякъде из България или из Европа. Но неговото сърце и неговата душа са и завинаги ще останат в Шишковци. Бил е привързан към това място, въпреки че той не е роден тук. Той е роден на 1 февруари 1882 година в Дупнишкото село Пролош. Пролош се намира точно на 60 км от тук, балканско село, недалеч от границата с Северна Македония. Роден е в бедно семейство и израства в бедност, поради което, когато той е на 6 години, майката и бащата решават семейството да се измести да живее в по-големия град. Отиват да живеят в Кюстендил, на квартира. Когато е на 7 години, тръгва на училище. Когато е на 13 години обаче, бащата, който е работил като горски надзирател, прекратява трудова група, става инвалид, неработоспособен. Това налага в семейството да вземат решение Владимир Димитров да напусне училище, за да работи, да подпомага изхранването на семейството. Започва да работи различни общи работи. Бил е слуга в кръчма, продавал е книги и вестници, прислужник в хотела бил, бил е и бояджия, какво ли още не до момента, в който благодарение на калиграфския клопочек, който видяхте в първата страна, и познанието му по граматиката и подпис, го назначават за писар в Кюстендилски окръжен съд. Там работи в една интелектуална среда на по-високо ниво. Работи сред юристи, съдии и адвокати. Двамата съдии, Граблашов и Чекларов, пишат писмо, придружаващо тези картини, изпращайки ги на професор Мърфичка. Написали са:
професор Мъртвичка и изпращаме ви 20 картини. Моля ви да ги прегледате и да дадете становище за човекът, който ги нарисувал. Отдолу мъркват едно въпросително изречение. Питат, каква е възможността да го приемете да учи в повереното ви учебно заведение? Професор Мъртвичка получава писмото с картините, преглежда ги и връща веднага отговор. Казва, този, който е нарисувал тези картини, има безспорен талант и бъдеще на художник. Но на втората част на въпроса отговаря. Казва, за съжаление нямаме възможност да финансираме неговото обучение. Дори не можем да си позволим да покрием само първоначалната такса. Получавайки този отговор, съдя Чакларова в Кюстендил активира адвокатската колегия, активира обществеността в Кюстендил и под формата на дарения събират пари. Отделно, пак съдя Чакларова в Кюстендил организира две изложби с картини на майстор. Там също има приказ. Събират достатъчно, че да могат да покрият точно тази първоначална такса, да може само да го запишат, да започне той да учи. Отива и започва да учи. Още от първите месеци на обучение, неговите колеги са студенти и неговите преподаватели забелязват, че този младеж има не само талант, доста в повече сравнение с неговите съвременици, но и тези човешки ценности, за които споделих. Скромност, морал, които рядко са се срещали в околните. И на база на това, още тогава му лепват прозвището Майстора. Започват към него да се обръщат с обръщението Майсторе. Учи в продължение на 7 години. Не толкова дълъг е бил периода на обучение, но той много често е прекъсвал, за да работи. Да може да изкарва пари, да си покрива тези семестриални такси, защото нали помните, че само го записате да учи. Освен, че е работил, той е участвал в много конкурси. Печелил е конкурси, оттам има приходи. Също така, по някой път организира негова си изложба с негови картини. Там също изкарва по някой ляк. Тогава го изпращат по разпределение преподавател в Търговската гимназия в град Свищов. И там преподава по калиграфия или краснопис и по гимнастика. Това е преподавал. Парадоксално звучи, но не е преподавал по рисуване. Там като преподавател го заварят войните. 12-та година Балканска, 13-та Междусъюзническа, 14-та Първа световна война. А ето тук се намира и гроба, следните останки на Владимир Димитров Майстора, които са пренесени 1972 година. Ето направена е и пейка, където хората могат да посетят, да дадат почет на този велик български художник. Негови картини има в Белия дом и въобще по цял свят. А това е ябълката, която оцелява. Тя е посадена по негово желание. Той искал да има две лоши дървета до неговия гроб. Те са посадили две ябълки, едната не е оцеляла и съхнала, но са посадили веднага друга фиданка, черешова. А пък тази ябълка все още ражда и ябълки. Изчакваме другата част от групата. И тук ще отидем до Сенокос, където се събирали четите, които са борили за свободата на Македония и в частност на Кюстендилския край. Един голям паметник на Владимир Димитров Майстора в центъра на Кюстендил. Това е художествената галерия. Паметник на Тодор Александров, може би най-великият водач на ВМРО, за съжаление. Убит от свои българи при разделението на организацията. Туристически информационен център и естествено рекламират към парк Осогово. Това е в планината горе Осогово, на около 16 км от Кюстендил. Тъй като е западно разположено, когато снега идва от към Сърбия, от запад, тук навалява първо сняг и най-много. Чак тогава отива към Рила, Пирин и Родопите. Паметник на падналите за годината рилци пред войните. Това е първа рилска дивизия. Много българи са дали живота си за свободата на България по време на всичките войни, които сме водили. Ето марш на 13-ти пехотен рилски полк. Рилци, полетяхте, боя с мустрен смел неустрашим и посрещнахте с песни врага наш непримирим. Боят бой, а Бог свидетел, хвала рилци, хвала вам. Лаврици чела покрихте, а тиранина се срам. Затова и нашия поход се казва, героите не умират. Докато има хора, които помнят делата, които са извършени от тези герои, те ще живеят. Ето и клетвата. Вярвам в Бог, в вечната му правда. Вярвам в освобождението на поробените братя. Вярвам в възкресението на Велика България. Амин. Ето и
мечетата на Млад планинар. Пристига. Хапи сол. Стара българска традиция. Среща групата. Искам отново да благодаря за това прекрасно представление, което ни изнесоха, за тази топлина, с която ни посрещате в Кюстендил, точно така, както е било и преди много години. Кюстендил е бил фактор и ще явно виждам във вас, че ще продължава да бъде фактор в опазването на българските традиции, българщината и нашата история. Сега ще преканя всички присъстващи с нас да отидем до гроба на Тодор Александров, да положим заедно венец и да склоним глава пред великото дело, което нашите предци са сътворили, давайки примера, който ние трябва да последваме. Героите не умират. Това е нашето послание. Да ги помним, да не ги забравяме никога. Хората, които дадоха живота си, да не има нас. Да се наричаме българи. И да живеем в България. Това е мястото, където са събирали четите. Всички чети през 1903 година по време на Илинденско-Преображенското въртание. Вечна слава. Добре дошли в Кюстендил, в Кюстендилско. През горещото лято на 1903 година тази местност, този район, от Осоговската планина, където се намираме, местността се казва Сенокос, се събират четите на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Не може да се говори за тази организация, за българско освободително движение в Македония. Не може да се говори за Илинденско-Преображенско въстание без Кюстендил и Кюстендилския край. В Смилево, Битолско, се провежда окръжен конгрес през април 1903 година и той взима решение въстанието да започне през юли 1903 година в Битолския революционен окръг. За дата е определена 20 юли Илинден. 20 юли по тогавашния календар. Тук са съсредоточени чети. Тук са четите на Никола Течев, тук е на Владислав Ковачев, на Григор Манасиев, на поручик Топчев. Въстанието в Македония е в разгара си. То продължава 3 месеца. Първо Битолски революционен окръг, в района на Охрид, след това в Странджа,
на изток, забелязваме двете краища на българското землище, от Охрид до Черно море, са в пламъци, в въстание и, разбира се, централната зона около Пирин планина след 14 септември 1903 година, където също се събират много чети и дават редица сражения. Костендил остава да изпълнява своите задачи като врата към Македония все до 1934 година, когато вътрешната македонска революционна организация е разтурена и престава да съществува в пределите на царство България. Тогава вече ключовете на тая врата преминават в ръцете на българската държава. Слава на героите, паднали в Илинденско-Преображенското въстание, и слава на техните следовници, вие, които дойдохте пеша по пътя на четата на Владислав Ковачев и Борис Дрангов. Благодаря ви. Гледайте ни по TV Запад всяка неделя от 20 часа. Компас е предаване за туризъм и приключения и в него ще имате възможността да видите различни красиви места и маршрути в България.